Дами и господа, този поздрав е специално направен за Рая Валентинова и нейното семейство, специално за семейство Валентинови и за нейния баща Валентин Джамбаза. За най-добрия втравец, за Джамбаза оригинал от Рая Валентинова, Gypsy King Production! Рая Валентинова Итало, Леско семейство од правец, поздрав керава. Медадеске од Салио, од Джамбази Кајси и Симан Будбари фамилија. Капа Вали грми